Слънце Скорпион в всички 12 астрологични дома. Слънце Скорпион е в първи дом. Такъв човек ще бъде много магнетичен, смел. Тези хора проектират образа на Супермен. Ще спасят всеки. Ще са големи лидери. Ще имат много силна и магнетична личност. Слънце Скорпион е във втори дом, а също и с тези, които имат Слънце Скорпион в първи дом, ще преживеят много голяма трансформация с физическото си тяло или със своята личност като цяло. И изобщо тук в която е област, в който и дом да е Слънцето, ще има трансформация, защото, знаете, знака Скорпион се свързва с това. Слънце Скорпион във втория астрологичен дом. Това са много интензивни личности, които обаче освен това се стремят и към материален успех, материална сигурност и успяват да правят пари в рискови ситуации. Слънце Скорпион в трети дом, това са независими мислители, хора, които искат да достигнат до дъното на всичко, когато разговарят с останалите и са доминатори в разговорите. Слънце в Скорпион в четвърти дом. Тези хора са семейно ориентирани, понякога често ще искат да трансформират живота на членовете на своето семейство и са много привлечени от това да изследват мистерии. Слънце в Скорпион в пети дом. Тези хора имат лидерски качества, отново са магнетични, с много лидерско присъствие, но същевременно това са много мистериозни. Хората едновременно са привлечени към тяхния весел характер, който обаче на моменти е също и доста интензивен и провокиращ. Слънце в Скорпион в 6-ти астрологичен дом. Това е мястото за изследователи, детективи, много силна позиция и много умни хора, които също имат много лидерски качества. Те също не биха се успокоили, докато не стигнат до дъното на всичко и не разгадаят всякакви мистерии. Слънце в Скорпион в седми дом. Тези хора са много интензивни и искаш да стигнат до дъното в своите лични и професионални връзки. Те блестят точно в седмия дом, в връзката с другите хора. Там показва своите скорпионски качества. Слънце Скорпион е 8 дом. Тези хора четат останалите хора буквално като отворена книга. Нищо не може да бъде скрито от тях, нищо не остава скрито покрито. По принцип такъв човек е много трудно да го излъжете, да не кажа невъзможно. Слънце Скорпион в 9-ти дом. Тези хора прекарват целия си живот в търсене на универсалната истина. Истината за живота, каква е целта на живота и са способни да стигнат до крайности в техните желания да достигнат до дъното на всичко и да обиколят целия свят, за да постигнат целите си. Слънце в Скорпион в 10-ти дом. Това са най-амбициозните скорпиони. Тези хора комбинират качествата на Скорпион и Козирог и покоряват всякакви върхове, изкачват всякакви планини. И е хубаво така от време на време да си дават пауза и да си почиват малко, защото те са много склонни към това да се преуморяват. Но иначе това е много силна позиция. Слънце в Скорпион 11-ти дом. Тези хора са много магнетични, привличат останалите хора като магнит към себе си, имат много приятели, широки приятелски кръгове, членуват в различни организации и
по принцип, другите хора винаги са привлечени към тях, искат да знаят всичко за тях, но не винаги се получава така, защото тяхната личност е доста мистериозна, така или иначе. И последно слънце в Скорпион, 12-ти астрологичен дом. Тези хора имат силен характер, който обаче на първ поглед може да бъде скрит. Може други хора да успяват да видят това първоначално. Те имат една такава силна вътрешна воля, която се проявява по по-скрит начин, отколкото в другите домове. И трансформацията на тези хора ще бъде по-тайна, няма да бъде толкова на показ. На това другите хора да я видят. И те също така ще бъдат много привлечени към това да изследват дълбочината на своята психика и на своята личност.